Вовчо, привет! Малко съм контузен в лявото рамо и сега ще се опитам с моите скромни възможности да си приложа едно самолечение с едно гелче. Съдържа диетилов аминов салицилат. Салицилатите са производни на салициловата киселина. Колко атома има? Въглеродни 7, водородни 6, кислородни 3. Регенерира клетките. Ама с дясната не съм контузен. Отлично, бабче, отлично! До скоро!